Сега ще обясня за начинът, по който тези злонамерени манипулатори, социални инженери целят да контролират човек и да създават грешно впечатление в обществото. Те създават фалшивото усещане, че всичко е наред, когато в действителност нищо не е наред. Педофили и човекоядци са във властта, в най-високите ешелони на властта. Невинни хора непрекъснато умират във войни и са настроени едни срещу други заради някакви си имперски интереси, там някъде, които не засягат персоналния живот на всеки отделен войник. Просто всеки отделен войник е излъган, измамен да се жертва за тия враждебни същества, които дори не го уважават като свободна личност. Техният стил е да създадат едно илюзорно усещане, че нещата са наред. Самата популярна култура, the general populace culture, така да се каже, масовата култура, по такъв начин е инженирана, че да фърли пясък в очите на човек, да излъже човек и да му създаде едно фалшиво усещане за сигурност, сякаш ще го брани властта, сякаш ще го бранят службите, сякаш институциите ще го бранят, а същите тези институции го мачкат, го тероризират, го санкционират, морализаторстват му, когато те самите не спазват моралните норми. Ето това е най-скандалното в случая. Значи тези морализатори, които претендират за голяма праведност, те самите не си спазват моралните норми, които налагат. Как да ги взема на сериозно? Как да им повярвам по дяволите? Значи, на първо време да вземат те да си приложат тия морални норми, които проповядват, пък после да изискват подчинение. Защото не работят така принципите на живота. Един такъв лъжец не е почтен манипулатор, който излиза и се прави на някакъв морализатор, не може да очаква подчинение и лоялност от хората. Хората ще се разбунтуват, докато има човешки дух в тях, докато има човешко същество в тях, докато не са станали като NPC-та, органичните портали, като във филма They Live. Винаги ще се бунтуват срещу тези тирани, срещу това безлично, формално студено и дълбоко болно общество, едно побъркано общество, една побъркана цивилизация, едни побъркани хора, манипулативни, страхливи, малодушни, лъжливи, подли. И така ги възпитават, че за тая подлост ги награждават. Груба грешка. По този начин хората са скастрани, хората са смачкани по този начин, да не се развиват, да не стават по-духовни, да не се извисяват на тези, които са по-малко развити. Този фалшив стандарт, който се налага, този конформистки стандарт, както обясних за скапаните експлоататорски работи, които изискват скапана и тъпа учтивост от човек, като някакъв тъп робот да повтаря една и съща фраза 1000 пъти на ден. Това не е човешко, това е животинско третиране. Тези хора, които работят такива работи, да повтарят една и съща фраза на ден по 1000 пъти, те са третирани като животни във фермата. Това не е човешко отношение, което те получават от този свят. А ни се проповядват някакви лъжи, че е трябвало така да работят, някакви простотии се проповядват. Това е враждебен свят към човека, това е враждебна цивилизация към човека. Значи такъв е стилът, това е стилът на дяволът. Това не е стилът на човека, това не е стилът на светлината, на вечната истина. Това
Това е стилът на дявола. Тези експлоататори, манипулатори, робовладелци, те мачкат хората. И аз се чудя хората защо го търпят това отношение, защо подявалите го търпят, защо си защитават мачкаторите, защо не се опълчат срещу тези, които ги мачкат, защо не отстоят себе си, защо не отстоят естествените си човешки права, защо не отстоят духовността си. Липсва им дух ли? Нямат борбен дух ли? Не могат да изразят себе си свободно ли? Не знам какво им липсва, но тези, които си мълчат по този стил, както тук в България, аз мисля, че така мачкат населението в един азиатско-мутренски стил, който искат да потулят случая, няма да потулят случая. Защото аз ще се изявя пред целият свят. Защото по Конституция имам свобода на словото. Така че с този стил, в който те искат да потулят всичко, да смачкат човека дори да не се изразява. Те не искат човека да се изразява. Тези от планът Голгота, това е такъв азиатски план за възвръщането на Съветския съюз, те не искат човек да изразява себе си свободно. Те мразят чувствителния човек. Те са грубияни, простаци, филистери, мразят културата, мразят религиозното чувство в човек. Те искат да посегнат на религиозното чувство в човек, защото именно чрез това религиозно чувство човек надделява над тях. Когато човек осъзнае за божествения си произход, той е свободен от всичките си врагове. Той е над всичките си саботьори. Но когато на човек му липсва това религиозно чувство, той се сломява духом, той залинява, той започва да става като животно. А това е тяхната цел. Те искат да принизят човека до статута на някакво тъпо животно. Това е безобразие. Това е гавра с човека. Това е недопустимо.